Здравейте, аз съм Таню Шишков, а вие сте с YouTube поредицата Готви с Lidl. За да виждате първи нашите видеа, цъкнете камбанката и се абонирайте за канала на Lidl България. Нямам търпение да ви запозная с моят добър приятел Ангел Ангелов. С него ще ви покажем как да приготвите един от най-обичаните български закуски, а именно мекици. Преди 10 години започнахме една идея да разказваме приказката за българската традиционна храна. Моята баба Златка готвеше уникално вкусно. Бях шокиран как така някой не може да направи тези вкусотии. И когато отидеш при някой човек и заедно започнеш да приготвите нещата, той ти предава и енергията, и технологията, и отношението към храната. Това всъщност искаме да направим. Няма някой, който да не може да направи мекици. Здравей, Ангел! Много се радвам, че те виждам, защото с теб винаги показваме на нашите зрители нещо супер интересно, супер полезно и ги правим част от духа на българският традиционен хляб. Било то обреден, било то по-ежедневен, като този, който ще готвим днес, нали така? Да. Ще направим едно тесто, от което ще направим три мекици. Добре. Три вида мекици. Първите ще бъдат с пълнеж от булгури сирене. Във вторите ще сложим в тестото малко сирене. Та, какво ще ни трябва? Брашно, вода, олио, бяло вино, булгур, яйца, мая, захар, мас, краве сирене. Кажи ми как започваме. Не съм изцяло. Значи ще започнем първо една купичка, ако искаш да ми дадеш. Давам ти веднага. За да сложим малко мая. И да я активираме. Малко вода и малко захар. Слагаш ли брашно при захранването на маята? Задължително. Защото всъщност брашното е храната на маята. Сега ако сложим мая и захар само, тя няма да може да се нахрани. Сега ще го разбием, за да стане на кашичка. Преминавам към любимият ми квасник. Защо не препоръчват масово в технологиите да слага вино? Защото виното, киселинността убива дрождите. И ние точно това ще направим. Там, в онази купичка, дрождите ще озреят. Те обаче няма да могат да се развият до край. Част от тях няма да могат да останат. Ще дойдат в продукта, ще го опържим, ще изтине, ще го хапнем. В организма има 36-38 градуса и тогава неразвитите дрожди идват в стомаха, почват да се развиват и започват киселини. Ние сега всъщност ще убием неразвитите дрожди. Окей. Okay. Малко мас. Така? Да, ще маличко. Тоест основната течност, която ще използваме днес, като течност, ще бъде вино. Да. Виното е използвано много често, когато се правят така наречените войнишки сладки. В началото на миналия век в войните, майките и бабите, те са давали, ето, подобно нещо, едни войнишки сладки, в които има мас, вино и сол. Нищо друго. И това нещо може да стои месеци. Има две основни техники за месене. Едното е така нареченото прихлупване, което в момента Таню прави. Той го прихлупва и го прихлупва и започва вече да става еластично. Другото е с две ръце да се плъзга и после пак да се прихлупва. Идеята е да влезе влагата в брашното. Когато не ти се получава и е сухо, добавяш вино. Да. Когато е много мокро, добавяш брашно. Ако имаш много брашно, ще трябва да отиде и много вино. Как сме с маята? Ами маята започна да се разсепва. Ето как се образуват мехурчета отстрани. Сега нарушихме още едно от технологичните вариации при правене на тесто. В твърдо тесто сложихме мая. Обикновено маята се слага в брашното, но тогава пък виното щеше да пресече действието на маята. Така че ние сега ще използваме част от дрождите на маята. Които са активирани, и част от тях ще изчезнат. Оставяме го,
завиваме го, както казват бабите, да отиде до нивата, за да се напълни със сила. В описанието по това видео ще откриете код за ексклузивен купон за отстъпка в Lidl Plus. Докато чакаме да втаса тестото, намачкаме сиренето с булгура. И сега да направим следващото. Част от това сирене, половината ще намачкаме с едно яйце. Тоест това не е плънката за втория вид мекици. Да. И това си го оставяме за тестото, за дърпаната мекица. Мисля, че изглежда страхотно. Сега, премесваме го отново. Да. Искаш ли да го наръст с малко брашно, да не ти залепва директно добре по ръцете? Ето така. И сега вече това, което си говорихме преди малко, това е една от най-добрите техники за месене. Сигурно усещаш как почва да става така жилаво. Това е от виното. Как почва да се губи температурата? Да. Идеята е сега да го разделим на 5. Тази част рента ще използваме самостоятелно, другите точно дизайн. Така, да. Това е идеята. В тази малката част ще сложим само сиренето. Ето сирене. Сега какво правим? Разточваме го? Да, разточи го. Така или с точилката? Ми така ще стане също добре. Така се правят тутманиците, между другото. И тук идеята е да започнеш да го събираш отново като плик, за да може да отиде навсякъде. Тоест идеята не е да го отворим като пакет, да премесим сиренето. Не, да влезе в тесто. В самото тесто. Да стане сиреняво тесто. Сега, ако искаш, може да го върнем в квасника. Добре. Ето го. И ще чака следващия момент. Продължаваме с следващото. Да. Точилката и разточване. Така и навиваме тип круасан. Навиваме и притискаме. Навиваме, разтегляме и притискаме. Ага, окей. Ето. Мекици са не готови, ще ги прехвърлим в другия пасник, за може да направим и третия вид. Сега се заемаме с по-сложната част. Защото тук имаме сирене и яйце и това е малко по-рядко. Ще отидем на вариант квадрати. Виж как се свива колко е еластично тестото. Добавяме олио и мас. Защо слагаме и олио и мас? Маста за вкус, олиото за да дигне температурата на прегаряне. Това би бил моят отговор. Абсолютно вярно. Винаги слагаме не към нас, а срещу нас, за да не се полеем. Ангел, много ти благодаря. Мисля, че днес създадохме една много пъстра палитра от мекици. Имаме мекица пълнена с булгуро сирене, мекица пълнена с яйце сирене и мачкано сиренце в дърпана мекица. Мисля, че се справихме страхотно. Аз завиждам на мен и на теб, че имаме пред себе си наистина страхотни неща и може да се насладим на аромата и вкуса. Това беше всичко от нас. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте, дайте ни палец нагоре, абонирайте за канала на Lidl България тук в YouTube и ми напишете в коментарите какви мекици харесате повече, сладки или солени.